Казвам добро утро на следващите ми гости. Професор Константин Никифоров, директор на Института по славянознание към Руската академия на науките. За превода в ефир ще помага Владимир Бернер в нашия разговор. Ще си говорим за 135 години от така възстановяване на дипломатическите отношения между Русия и България. Добро утро! Добро утро!